Решителна стъпка напред. Подобряване на микроциркулацията. Аз съм на 65 години и нямах никаква представа какво е мозъчен инсулт. Обясниха ми, че почти съм направил инфаркт и че някъде имало запушване. Аз съм на 89 години. Преди 15 години за първи път усетих болка в прасеца при ходене. Смущенията в микроциркулацията могат да засегнат всички органи и тъкани. Ако са засегнати артериите на долните крайници, се явява периферна оклузивна артериална болест, която се нарича още клаудикацио интермитенс. Нарушение на кръвоснабдяването на най-малките съдове на сърцето предизвиква така наречената гръдна жаба, а в най-лошия случай инфаркт. Ако са засегнати сетивни органи, например ушите или очите, могат да се появят шум в ушите, смущения в слуха и зрението. В мозъка нарушенията на микроциркулацията могат да предизвикат повтарящи се микроинфаркти, които да са причина за загуба на интелектуални способности, деменция или инвалидизиращ световъртеж. Разграничаваме основно три групи кръвни клетки. Червени кръвни клетки или еритроцити, които осигуряват пренасенето на кислорода в организма. Кръвни тромбоцити, които осигуряват кръвосъсирването в случай на нараняване. Бели кръвни клетки, наричани левкоцити, които се борят с инфекциите. Кръвообращението е транспортната система в организма, която доставя кръв на всички органи и им позволява да изпълняват жизнените си функции безотказно. Транспортът на кръв в най-големите съдове се нарича макроциркулация. За нормалното функциониране на органите и тъканите обаче най-важна е циркулацията на кръвта в милиардите фини капилярни съдове. Те захранват всяка клетка в тялото. В капилярните съдове се осъществява жизнено важната обмяна на вещества. Кислородът и хранителните вещества се доставят на клетките, като същевременно се отвеждат извън клетката отпадните продукти от метаболизма и токсините. Микроциркулацията представлява преминаване на плазмата и кръвните клетки, а именно червените, белите кръвни клетки и тромбоцитите, през най-малките кръвоносни съдове на организма ни. Тези най-тънки съдове с диаметър 200 милионни части от метъра, а на места капилярните съдове достигат диаметър 7 милионни части от метъра. Размерът им позволява преминаването само на един еритроцит. Всички принципи, които играят роля в процесите на транспорт, например дифузията, и които се отнасят към транспорта на кислород и други вещества, повлияват микроциркулацията. Циркулаторните нарушения в големите съдове могат да предизвикат мозъчни инсулти с хемиплегия или нарушения на говора. Циркулаторните нарушения на капилярно ниво предизвикват по-скоро хронични функционални нарушения. Нарушенията на микроциркулацията водят до недостиг на кислород на ниво нервна клетка, наричан още хипоксия, което силно възпрепятства метаболизма. Нарушената микроциркулация в нервната тъкан представлява голяма опасност, тъй като нервната система е много чувствителна на липсата на кислород и може да загине в резултат на това. Веднъж загинала нервна клетка вече не може да бъде заместена, защото не може нито да се дели, нито да се регенерира. Хелена Бергман е преживяла мозъчен инсулт. След това тя трябва с огромни усилия да заучава отново дори и най-простите движения. Бях излязла, за да взема внука си от детската градина. Изведнъж си помислих, защо ходя толкова странно? Имах усещането, че коленете ми омекват. След това почувствах, че главата ми не контролира тялото.
Когато семейството ми ме заведе в болницата, бях наполовина парализирана. Ръка и крак. Лицето ми не беше засегнато, но по-късно се установи и частична парализа на фарингса при гълтане. Говорът също беше засегнат. Нарушението на микроциркулацията засяга не само нервната тъкан, но и целия организъм. Става дума за системно заболяване. Може да се смята, че снабдяването с кръв на цялата сърдечно-съдова система е недостатъчно. Например, недостатъчно кръв за долните крайници. Ето защо трябва да се обръща внимание на симптомите, свързани с тези органи. Например, сърдечни болки или намаляване на разстоянието на ходене без болка. Сузана Захариес от 15 години страда от периферно-оклузивна артериална болест на крака. В действителност, можех да вървя нормално първите 50 метра. След това получавах неприятно усещане в левия крак. После получавах крампи и болка. Ако останех права, без да се движа, артериите на крака ми се успокояваха. Когато забелязах, че краката ми вече не работят нормално, аз свикнах с мисълта, че се налага да живея с нещо, което не функционира. Човешкият организъм не е в състояние да замести вече загиналите нервни клетки. За да могат нервните клетки да съществуват и да функционират нормално, те задължително трябва да бъдат захранвани с кислород и глюкоза. В случай на смущение на микроциркулацията, кислородът и хранителните вещества вече не достигат до клетките, които в крайна сметка умират. Функционирането на органа се нарушава и в най-лошия случай органът спира да функционира.